Ротонда. Ротондата дължи името си на кръглата си форма и принадлежи към перицентричните сгради. Паметникът е част от дворцовият комплекс на града, който е съхранен до днес на улица Димитриос Гонарис до площада Новарино, построена от Максимиян Галерий 293-311 година като храм, посветен на боговете покровители на римската имперска тетрархия или от Константин I 306-337 година, като един от мемориалите на римското императорско семейство в новият Рим Константинопол. Постройката с диаметър 24,40 покрива огромен купол от тухли, който достига височина 29,80 метра. Цилиндричната стена с дебелина 6 метра и 30 е разделена вътрешно на 8 правоъгълни ниши, от които южната е била главен вход. Най-блестящите реликвии от ранно-византийският етап на паметника обаче са мозайките с отлично качество. Осветителните ниши в долния край на арките в основата на купола са украсени с мозайки, които впечатляват с богатството си от флорални и геометрични мотиви. В купола са разработени големи композиции в 3 последователни зони, формулирани с различни теории за датировката и тълкуването на декорацията. Според по-старото схващане, централната фигура на композиция е Христос в триумфалното си пришествие сред разрушените фигури на пророци, светци и ангели-мъченици на християнската вяра, пред сгради, които символизират Царството небесно и Новият Иерусалим. Все пак, идентифицирането на светците е хипотетично, доколкото иконографската композиция отразява апокалиптичните, есхатологични и благодарствени концепции, характерни за византийското религиозно изкуство. Според по-скорошното тълкуване, тези композиции шедьовър датират от 317-324 година, възхваляват триумфалното издигане на Константин I за моноимператор, имайки предвид връзката му с града въз основа на исторически доказателства. Централната фигура на мозайката се идентифицира с Константин, възнесен от ангели в небесна слава. Облечените в бяло мъже от средната зона участват в триумфалното издигане на императора, чиято чест се отправя молитва от църковни и светски служители, подкрепили Константин при възстановяването на Римската империя. Мозайките от ротондата илюстрират съединяването на два свята – римски и християнски, и бележат генезиса на византийското изкуство. В края на 4-6 век ротондата е превърната в християнска църква. След това се добавят свещеното стъпало, външната периметърна галерия и стопански постройки. Църквата, посветена на светците Асоматос и Архангеле, е функционирала през 1525 година, 1591 година като митрополитна. През 1591-1912 година е превърната в джамия, към която принадлежат минарето, чешмата, михрабът и гробницата на Хортачи. След земетресението през 1978 година и до 1991 година под егидата и надзора на 9-тия форат на византийските антики са извършени реставрационни работи на паметника, а реставрацията на мозайките е завършена през 2008 година. Ротондата, обявена за защитен паметник на световното наследство на ЮНЕСКО, е една от най-емблематичните исторически забележителности на Солун.